според мен с двамата господа, които говориха за лукшери с mostly location, според нас и според мен, може би съвсем лично мнение изказвам, че в София все още не е точно така, както е в западната част на Европа и съм по-скоро съгласен с вас, че самите девелопъри създават локация. Тоест, в момента, в който има свободно възможност, независимо дали то е празна, т.е. чиста земя, незастроена или в някаква застроена вече квартал или местност, специално за София, говорим и за големите градове, се появи един или два, три хубави обекта, т.е. тези самите обекти вече създават локация и са причина за привличането на нови предприемачи, на постигане на по-висока стойност на самата земя и на следващите постройки. Смятам, че това все още е валидно за София и ние нямаме толкова стриктно и ясно граници. Тази област е предназначена, както преди малко говорих, за офиси, а тази област е предназначена за луксозни постройки, да не кажа комплекси. Тази област е предназначена за средно и подсредното качество или по-скоро средно и подсредна цена. А там някъде седат преградията, независимо как ги наричат на френски или на английски, в които са хората с по-малки финансови възможности. Не искам да противореча съвсем, нали, да не се съгласявам тотално, но според мен България все още не е ограничена от това напълно. Относно създаването на тези райони, например Малинова долина, аз се засмях, защото много ми хареса как го произнася. И действително отговорност, ако говорим принципно за отговорност, това е отговорността на общината. Независимо дали тя е малка или голяма столична община, за София също се отнася и за останалите градове. Но тъй като за жалост това не може да се случи по редица причини, отговорността вече пред клиентите да бъде създаден нормални, да бъде създадени нормални условия за придвижване, за живот, за комуникация, носи самия девелопър. Това смятам, че важи с пълна сила за повечето от, за почти всички, ако не за всички сериозни фирми, които работят в тази област. Под сериозни разбирам, независимо дали те са с малки или с големи финансови възможности. Според мен те са длъжни да осигурят на техните клиенти или инвеститори условията, които ще им позволят да се възползват максимално от покупката на това жилище. Апартаменти или къщи бяха неправилно казано, може би в минало време, са по-важни отколкото българските купувачи. Но при всички положения относно жилищни имоти в населените места, имам предвид градове и села, чуждестранните инвеститори от типа на по-едри частни финансови инвеститори или фондове разчитат и би трябвало да разчитат най-вече на местния пазар, т.е. за residential, first home, основната движеща сила според нас е местното население. Според нас, ако говорим за ликвидност на финансови средства, то не е само според нас, а според така сериозни финансови институции или официални източници в България, тази криза ликвидна засяга на първо място Съединените щати, на второ място сериозно засяга страни от Западна Европа, но в Югоизточна Европа, по-специално Балканите, България не е чак толкова огромна опасността от намаляване на възможности за кредитиране. Дори и тези дни излезна така справка, че по прогнози на Българската народна банка ръста на кредитирането в България за следващите 6 или 9 месеца ще бъде от порядъка на 50%, което никак не е малко. Отражението на тази криза, която не е и само финансова, за жалост вече в западния свят, в България се изразява по-скоро косвено в повишаване на процентите на лихвите по отпусканите кредити.
Към момента не би трябвало да виждаме някаква много сериозна опасност, защото продължават да се отпускат кредити. Може би по-малко, при всички положения те са по-малко, с по-високо ниво, с 0,25 или 0,5, максимум до 1 пункта, по-високи от миналогодишните, да го наречем. Средно за последните 3 или 6 месеца, включително януари и феврари за тази година, парите, които са отпускани от банките като кредити за жилища, са около 200 милиона лева на месец, което е доста сериозна сума. Може би кредитирането на населението намалява най-вече, то не може би, а със сигурност намалява в потребителските кредити за сметка на увеличаване на моргиджа, т.е. за апартаментите. При всички положения ще има отражение. То просто няма начин да няма отражение върху България. Това все пак ние сме, ще използвам така един популярен израз, едно глобално село и сме по някакъв начин свързани с всички тези институции на Запад, но ефектът би трябвало да бъде доста по-слаб и малко по-разсрочен във времето.